Здравейте, днес ще ви покажа един от многото модове в Minecraft за раници. Този мод е и за 1.7.2.1.7.4. Този мод, както виждате, вкарва раници в Minecraft, които работят като чести, които си принасяте наоколо и можете да ги отваряте, да слагате айтем вътре и да си ги варите. Така, да започнем. Значи, раницата са прави с 7 кожи и един lightweight pressure plate, който е light, предполагам, сега ще ви покажа нарисува, ето е, той е така, виждате, и става раницата. И после ще ви го покажа. Значи раницата, можете да използвате всеки дай в играта да отсветите раницата. Значи раницата, виждате, съвсем нормална раница, като се отворите с десен бутон. Можете да сложите друга раница в тази раница, и по тази раница да отворите с десен бутон и ето ви е раницата. За да се върнете в тая първоначалната раница, натискате този бутон и ето връщате се, вземате втората раница. Знам, че е въркащо, но не е чак толкова трудно. За да отсветите раница, вземате си някакъв дай. Това е раницата, слагате дай вътре, натискате десен бутон на дай и се получава. За да смените името на раницата, си вземате табелка. Слагате вътре, десен бутон и слагате и пишете името. Готово. Смени са. Значи, сега какво друго? Тези инструменти за раниците, това после ще ви го кажа пак. Ако случайно изгубите раницата си или някъде изчезне или изгори фала, по какъвто начин да изчезне самата раница, използвате този айтем, Backpack Restorer, който съжалявам, че не мога да ви покажа крафтинг рецептата, защото в момента снимам повторно, защото първия клип нямаше, снимах само звук, да знаеш. Еми, аз съм тук хора. Само звук снимах. Да. Да. Аз пък снимах само картина на хиби, много, много странно снимам. Добре, както и да е, аз вече в момента снимам. И така, както казах, не мога да намеря рецептата в форма на самия мод от създателя. Не пише рецепта, само за тези двете тук рецепти намерих. Значи, като се загубите раницата, само отваряте това, избирате си раницата, натискате Accept и раницата ви се появява. Трябва да въздишаш. Не знаех, че въздишам. Набързо да направим нещо. Значи този Backpack Pouch пак няма крафтинг рецепта. Като го сложите в раницата, в някой ъгъл, натискате десен бутон и се оголемява пространството на раницата. Ама по средата? Няма, стане нищо. Ага. Мисля, че този Backpack Pouch може да го използвате само... Да, само два пъти, той няма стане нищо. Тук пише: This backpack is fully upgraded and can't hold any more pouches. Този айтем тук, Backpack Resizer, можете да го използвате само като сте на Creative Mode. И той апгрейдва мястото на раницата безкрайно. Можете колкото си искате. Ето както виждате вече, често няма да са ни нужни в нашия свят. Стига да сме на креатив и да сме читари. Вече имам най-голямата раница. Стане? Да. Само да ти кажа, ако искаш, качи в понеделник или вторник. Не може ли го най-рано, когато мога? Еми нещото аз днеска качих, утре Данча качва, пък да не се натрупат много клипове на един ден. Какво лошо има в това? Еми някой друг път пък може някой да не е спорен, да няма клипове от него и малко неактивно се стане. Има график, просто който може когато да се качва, с ним става. Еми графика... Аз там му говорих, хай сега да го качвам. Единия ще качва 5 клипа на седмица, другия нещо останало, то в канал пак си има 10 клипа нещо такова, обаче единия качва примерно само 2. Ми аз имам много... Пишахте малко да натисна пауза малко да се поспорим. Не точно спор, да си поговорим. И така продължихме. Значи това е квантов чест. Т.е. прави с 4 диаманта, 4 ендер честа и един диамантен блок. Ето го квантов честа, аз съм си поставил един тук. Значи като поставите раница вътре, ви се появява
Quantum Varanța, versiunea na този backpack. И като отворите това, всъщност да ви кажа, изобщо не знам какво става. О, не, разбрах вече, разбрах. Добре, значи като сложите ранцата си, не, да сложа първо нещо в ранцата. Да има нещо си, а, то си има, добре. Да сложите нещо в ранцата, в квантум честа, от който сте извадили тази квантова ранца, като отворите, ви се появява ранцата, която сте сложили в този чест. Тази ранца, между другото, като се разменяте между други хора, и те какво сложат във ранцата, ще ви се появи и във вашата ранца. И той беше този кратък мод на тези ранци. Доста е... отначало си беше сложен малко, но отначало... после ми се изясни. Въпреки, че в форума на създателя... Майка форум, създателя го е качил, имам предвид. Не е качил рецепти. Не знам защо, не знам как. Просто няма рецепти. Може да няма, може да не ги казвам, не знам. Да. Не знай, такова, всяка пише по скайпа, чува ли са пилкани на клипа? Не, чува само стракането на клавиатурата. Стоп. Иначе аз разбрах, че имаш 10% вече. И теле, ти беше пода, кратък мод, кратък клип, всичко е кратко, живота е кратък. Айде, чао от мен. Чао от мен. Който хареса клипа, да го хареса, защото ти означава, че сте харесали клипа и да не помръси да натиснете бутона. И се абонирайте за нас, защото ти нарадва. Totally kick ass. Айде, чао. Bye.